Уважаеми зрители, в Стара Загора на открито разговарям с госпожица Ева Пълнова, която е кандидат за евродепутат от политическа партия ГЕРБ. Здравейте, Ева! Здравейте, мога на малко име да говоря. Разбира се. Кажете, какво мотивира един толкова млад човек като вас да влезе в тази предизборна битка първо? Здравейте на вас и на жителите на Стара Загора и региона. Ще бъда много искрена. От близо 5 години работя в Европейския парламент, работя с ГЕРБ, с евродепутатите на ГЕРБ. Първоначално като съветник на евродепутата Иляна Иванова, която е от Стара Загора. Така че с Стара Загора връзките датират от вече няколко години и най-вече работните отношения, които имаме с различните институции. Трудно е решението, защото виждаме по какъв начин медиите, хората, въобще обществото се отнася към политиците. Много малко хора, които са млади, решават да работят в сферата на политиката. И това е защото в повечето случаи те чуват, ами вижте сега, политиците, те крадат, корумпирани са. Всичките тези клишета, които чуваме. Тогава нито един млад човек не иска да влезне в политиката, защото как ще обясни на бъдещето си семейство, че той не е един от тях. Последните 5 години съм виждала и хора, които не са чак толкова добри политици, и като хора, и като професионалисти. И най-лошото е политици без стратегия, без визия за развитието на България, за изграждането целите на България. Това са двете причини, които ме провокираха. Провокираха ме, защото има политици, към които са идеали за политик, така да се каже. Работят за хората и с хората. Искам да бъда такъв тип политик, ако бъда избрана. Защо все пак приехте предизвикателството за Евролист, а не за един парламентарен вот? По-различно ли е според вас? Има разлика, да. Опитът, който имам в Брюксел, мисля, че може да допринесе само за по-доброто развитие на страната ни и на нашите региони. Познато лице съм в Брюксел. Малко може нескромно да звучи, но е така. Работим чудесно с различните офиси на еврокомисари, с евродепутати от различни страни, с партията, Европейската народна партия, както и с други сестрински партии, които са в ЕНП. Какво научихте се пак там през тези 5 години? Защото от една страна така да бъдеш много активен помощник, да работиш сега вече на банката като евродепутат. За какво ще те стигнат силите? Кое е онова, което научи и което ще те мотивира да бъдеш един добър евродепутат? Имам ясни цели и последните години винаги трябваше да имаш така силно изразено стратегическо мислене, за да осъществиш идеите, които имаш. Мисля, че това е ключово. Три са нещата, по които искам да работя. Първата тема е демографската криза, която минава през моята перспектива за по-качествено и достъпно образование за всички деца в България. Необразовани ли сме, няма как да очакваме България да се развива и да просперира. Затова нека да инвестираме в потенциала на хората, в потенциала на нашите региони, в потенциала на бъдещото поколение. Следващата тема е икономическия растеж, преминавайки през призмата на малки и средни предприятия. Подпомагане чрез различни видове кредитиране на европейско ниво на малките и средни предприятия, на предприемачеството в България. И след това темата, която вълнува европейците като цяло, е европейския единен дигитален пазар. Дигиталният пазар може да звучи така далече или пък близко. Някой казват, ние имаме много достъпен интернет. Да, в големите градове, но не и в малките населени места. И тема да не се изчерпва само с достъпен интернет. Тя отива много по-далече. Искаме ли да използваме интернет за нашия бизнес? Искаме ли да продаваме и купуваме свободно в интернет, но да бъдем много добре защитени? Чува ли се гласа на българския евродепутат в Европейския парламент или по-скоро как трябва да се работи така, че да се консолидират позиции, политики между самите български евродепутати, дори от различни, принадлежащи към партии от различни европейски семейства? Да, гласът се чува. Чува се, но не на всички. За да бъдеш успешен евродепутат, и това е отчасти отговорът и на този и на предходния ви въпрос,
Трябва да имаш ясно изразени позиции. Трябва да имаш добри контакти и да отстояваш позициите си. ГЕРБ разполага с една много силна листа на разпознаваемите лица, на лицата доказали се в Брюксел. На истински отбор на професионалисти. Нашият водач, изключително силен, много добре е познат в Брюксел. Това ти дава една голяма преднина и ти спестява минимум 2 години работа, за да се утвърдиш като познато лице. Не всички успяват, защото нямат ясни цели, няма за какво да се борят. Важно е един евродепутат понякога дори да се специализира в определена сфера, защото тогава всички негови колеги от различни държави го търсят за съвет и много по-лесно могат да се съгласят с неговото мнение, когато знаят, че той 3 години защитава равенството между половете, например, както Мария Габриел го прави и то много успешно. Един от нашите кандидати и настоящ евродепутат. Как, като че ли Европейския съюз има своята визия за следващите 7 години? Нали, да говорим до края на програмния период, но дали България има тази визия? Вие казахте вашите приоритети, които са, предполагам, такива и на, като цяло на политическа партия ГЕРБ, но как ние ще можем да визуализираме, да ги постигнем практически нашите приоритети за бъдещите 7 години? Аз мисля, че моите приоритети, тези на партията, те са приоритетите и на България, на всички нас. Ние трябва да повярваме в себе си. Ние от ГЕРБ и аз в личност вярвам в хората и дълбоко вярвам в техния потенциал, че те могат да го развият, но трябва да им бъде предоставена правилната среда. Само тогава можем да успеем, когато всички наши приоритети са и национални приоритети. Брюксел дава това поле за изява. Ние досега сме отстоявали приоритетите на България, защитавали сме ги и ще продължим да го правим. Аз познавам Европа и ще продължа да работя за България и цялото си познание ще го влагам в това за по-добър живот, по-качествен, но най-вече нашите деца да не излизат в Европа. Може би да, за няколко години, ако искат да получат образование или искат да видят, това е хубаво. Това е хубавото на Европа, че границите са ни отворени, но нека след това се върнат по родните си места. Пък и вие като млад човек след 5 години в Европарламента ще се върнете в България, предполагам. Да, точно така. Всъщност моето връщане е в последните 5 години, защото аз колкото работя и в Брюксел, толкова работех и в България. Завършила съм в чужбина, живяла съм преди това извън България и се върнах. Да. Говорим, че трудно усвояваме българите европарите, които ни се полагат по принцип. Сега се говори, че ще има, нали, нулева година, заплашени сме от рестрикции, знаете, 2014-2015. Също време пък се казва, че около 18 милиарда лева до края на август 2015 година трябва да усвоим. Да не говорим за другите милиарди, които звучат така непостижима сума за обикновения българин до края на 2020 година. Как можем да бъдем по-ефективни? Темата еврофондове за ГЕРБ е чудесна тема, защото ние бяхме правителството, което направи така, че България да усвоява еврофондовете, те да започнат отново да влизат в страната и да усвояваме 30 пъти повече, отколкото предходното правителство. Инерцията, с която започна ГЕРБ, беше скоростта по-скоро, беше чудесна. Инерцията, която наблюдаваме в последната една година, вече приключва. И това се забелязва с това, че тази година се очаква да бъде нулева за усвояването на средствата от следващия програмен период. Но ако трябва да бъдем реалистични, може би средствата ще започнат да бъдат усвоявани чак 2015 есента. А песимистични края на 2015, началото на 2016. Това означава да се върнем в същото положение между 2007 и 2009, когато България усвои по-малко от 1%. Но както се казва, нямаме време за губене. Точно така. Никакво време нямаме за губене. И ние сме го доказали, когато дойдохме 2009 в управлението на България. Томислав Дончев, Росен Плевнелиев, няколко от другите министри направиха пътека до Брюксел. Защото те ни повярваха и ни вярват в Брюксел. Европа иска ГЕРБ. Аз съм го видяла с очите си и това не го искат само Европейската народна партия и нейните членове. Европейските социалисти, европейските либерали, те искат да работят с професионалисти като тези от ГЕРБ. Да, ма, но вашите политически противници говорят за една нова социална Европа. Стига управление на ЕНП 10 години. Нека да я напомним на тях следното. Кризата се случи. Кои правителства първо пострадаха? Гърция, Испания, Ирландия, Португалия. Какви бяха правителствата там?
на социалисти. Кои бяха правителствата, които работиха конструктивно? Бих казала ден и нощ, защото наистина сме го виждали в Брюксел процесът на работа. Същите тези държави в момента излизат от кризата. Наблюдава се растеж, благодарение на мерките, които бяха предприяти точно от ЕНП. Ева, често сте в Стара Загора. Защо, може би, покрай Илияна Иванова ли обикнахте този град? Какво ви свързва с него? Стара Загора... Първо ме свързва Иляна с този град, да, точно така, за което много се радвам, защото ние работихме чудесно. Бяхме един невероятен екип, който много ми липсва в Брюксел, но човек се развива. Иляна има чудесна позиция, защитава България от много високо ниво и аз много се радвам за нея. Тя беше много активна като евродепутат и за Старозагорци направи много. Стотици деца видяха Брюксел покрай нейни инициативи. Да, точно така. Може би около 400 човека са дошли на посещение в Брюксел, което за 3-годишен период е много голям процент. Първо е Иляна. Второ е това място, където се намираме в момента всъщност. Римската история. Живяла съм в Рим и това за мен е нещо много специално. Дори преди малко, като се разхождахме с координаторът Емил Христов, аз точно това отбелязох и казах, все едно съм обратно в Рим. За мен Стара Загора е страхотен пример и в усвояването на европейски средства и градът е изключително приятен. Той е пример за успешно усвояване на евросредства. Казвала съм го преди и пак ще го повторя, защото гражданите на Стара Загора трябва да се гордеят със своя град, трябва да се гордеят с това, че градът благодарение на Европа придоби облик, който много европейски градове за такъв кратък период от време не могат да придобият. Особено когато сме нова страна членка. Става все по-европейски град Стара Загора, смятате ли? Той е европейски град. Той е европейски град. Добре. Най-важното е, че гражданите се чувстват европейци и то се вижда. Ние се разходихме по няколко улици тази сутрин и предишните дни само в рамките на този месец. Мисля, че ми е трето или четвърто посещение, вече се обърках, пък на 20-ти отново ще бъдем в Стара Загора, вече с по-голяма част от отборът на ГЕРБ с кандидатите за евродепутати. Ева, какво трябва да се случи, за да се върнат всички тези млади, образовани българи, които сега са по целия свят, за да се върнат в нашата държава все пак? Какво може да ги мотивира да се случи? Кога го виждаш във времето и как? Откровенно казано, процесът няма да се случи за един ден. Фактически, ако те трябва да полетят и да дойдат, е един ден. Но процесът, в който те да обмислят дали да се върнат или не, ще отнеме дълго време. Защо? Те първо трябва да виждат перспектива за развитие. Трябва да виждат перспектива как техния потенциал да бъде развит и къде да намери приложение. Безработицата, да, проблем е в повечето населени региони. Стара Загора е щастливец в това отношение. Имате много, много ниска безработица. Но не е само безработицата, не са само работните места. Менталитета на хората. Аз казах, старозагорци са европейци, защото те се чувстват европейци. Но ние всички трябва да повярваме, че България е една част от най-голямото европейско семейство и единственото семейство, чрез което ние можем да се развиваме, да запазим идентичността си, което българите силно искат и желаят, но в същото време ни помага, не ни потиска. Помага ни да продължим да се развиваме. Малки средни предприятия, предприемачество, ключови неща, образование. Защото когато си живял в чужбина, виждаш друг начин на живот, на работа, на общуване. Искаме и ние да достигнем това ниво, защото понякога то липсва, защото сме обезверени. Трябва да повярваме в себе си и тогава и повече млади хора ще се върнат и ще повярват, че могат да намерят реализация. Но трябва да бъдем откровени, процесът няма да отнеме една година или един месец, ще бъде дълъг процес, но от някъде трябва да се започне. Как да се придвижваме по-бързо към центъра на Европа, Ева, ние българите? В духа ни е. Всичко е в духа. Трябва да имаме много здрав дух и да не губим надежда, а надеждата я има. Няколко човека в срещите ми из България казаха, не мога да повярвам, не вярвам, но самите те казаха, но надеждата я има. Нека да се хванем за тази малка част надежда, да се обърнем към нея, да видим каква България е била. България е една от най-старите държави в Европа, за мен е най-старата, с многовековна история, с ценности, с дух, който ето тук, където ние в момента се намираме. Трябва да бъдем горди, трябва да бъдем горди, да имаме самочувствие. Това е първото нещо, което трябва да изградим. Не да казваме, вижте какво се случва в еди коя си друга страна.
защото ние имаме чудесни неща, с които да се гордеем. Хора, професионалисти, природа. Като млад човек, имате ли притеснения за България и ако да, кои са те? Това е другата причина да съм в тази листа. Имам притеснения, да. Притесняваме и много ме боли. Боли ме това, че младите хора излизат извън България, професионалистите ни, качествените хора, все по-малко решават да останат в България. Боли ме, че има партии и политици, които в 25 години преход, те не работят за България. Това ме боли. Могат да обвиняват правителството на ГЕРБ за едно или друго нещо. Да, признахме си грешките. Имаме грешки. Всеки прави грешки, но глупакът ги повтаря. Ние няма да ги повторим грешките си. Трябва да знаем, че през последните 25 години имаше много хора, които не искаха България да се развива. Много по-лесно е да управляваш общество, което не е здраво, не е образовано, няма цели, не вярва и е зависимо. България е превърната в много части от регионите в едно зависимо общество. И това в никакъв случай не спомага да се придвижим по-бързо до центъра на Европа. Младият човек обикновено е искрен заради младостта си, именно заради годините. Все пак, какво не бихте обещали в един предизборен период вие, на избиратели? Не знам дали политиците от десните партии, визирам ГЕРБ в България, сме приятни или не. Но едно знаем. Казваме истината. Аз ви казах, не можем да обещаем, че младите хора ще се върнат. Ние можем да спомогнем за създаването на една среда. Аз няма да ви кажа, че популистки примери и заплатата ще стане еди каква си. Първо, това не зависи от евродепутатите. Това трябва да се знае. Дебатът се измества, не винаги е за Европа. Тези неща не зависят от евродепутатите. Знам за какво ще работя. Ще работя, за да защитавам интересите на хората. Когато човек се обърне към мен и моят екип с предложение, което според мен е добро, валидно, заслужава да се защити пред Европа, пред евродепутатите, тогава за това ще работя, за това ще се боря. Ще се боря да имаме българския инженер обратно в България. Но не за икономика, която е на пушещите комини. Това не означава, че икономиката пръщи. Не, икономиката в днешно време е на високите технологии. Икономиката е различна. Не можем да си мислим какво е било преди 50 години или 30 години. Нещата се променят с много бърза скорост. Ние трябва да бъдем в крак времето, защото нямаме време за губене. Какво предстои на Ева през следващите 5 години? Ще видим какво ще се случи на 25 май. Ще се радвам да бъда подкрепена от Стара Загора, ще работя за Стара Загора, имаме идеи да открием офис в Стара Загора и може би през следващите 5 години тогава ще ми предстоят много посещения в Стара Загора. А в личен план се надявам да бъда щастлива, да имам семейство, което е най-важното, и здрава. Да бъдем здрави. Желая ви успех. Благодаря.